Катедралният храм Свети Великомъченик Георги Победоносец, който се издига в центъра на Дупница, е забележителен със своята неповторима история, внушителните си размери и архитектура. Висок с неговата височина, с величествените кубета, защото знаем много добре, че по времето на османското робство ние сме нямали право да въздигаме храмове по-високи от 3 метра 3,50. Някъде към 60% в Дупница и Дупничко всички храмове са били почти вкопани в земята. Виждало се само самите покриви. Това е било така, имало е някакво раздвижване от религиозна гледна точка и затова е въздигнат самия храм с това величие в 1888 година. След освобождението вопиюща нужда е имало от храм, където да има на поклонение, хората да отиват на поклонение. Това са празниците, нали, Рождество, Христово, нали, Богоявление, Великден, най-великият празник, празник на празниците, с неговите величествени размери, показва, че в него може да побере, да не кажа, нали, към 1000-1200 човека, нали, миряни, които да влезат на поклонение. Храмът е издигнат с дарения и труда на местните хора в продължение на 7 години. Осветен е през 1895 година от самоковският митрополит Доситей. Проектът на сградата е дело на Йосиф Керекеш, по произход унгарец, по това време изпълнявал службата на общински инженер. Предание разказва, че на мястото, което е избрано за построяването на новия молитвен дом, е имало теке. В Дупница, като едно търговско средище, нали, и по времето на турската, нали, така, на османското робство, е имало съжителство между турци и между евреи, между власи, каракачани и предимно българите, са живели в една хармония. Имало е, така да се каже, разбирателство и решават на местото на текето, защото то било полуразрушено. И точно на неговото место е въздигнат храма, който преди него е имало някакъв храм, който е бил на името на Свети Георги Победоносец. И се въздига този храм. Това е най-големия в Югозападна България молитвен дом. И наистина в него е вложено само гранит, който се намира по реката Бистрица и Отовица. Храмът Свети Георги Победоносец е уникален и със своя иконостас и внушителните размери на главните икони, които са високи 2 метра и широки метър. Царските икони са поръчени в Киево-Печерската лавра. Оттам са донесени и е забележително Свети Николай Меликийски чудотворец, нали, с златната икона, с корабите около него, с тази благодат, която той го имат като закрилник на рибарите, закрилник на мореплавателите, закрилник на банкерите. И най-забележителното е вече патронната икона, която е на Свети Великомъченик Георги Победоносец, където той е нарисуван като един руски богатир с неговата така осанка, с неговите доспехи, нали, с неговата кротост и смиреност, която е излъчва от самата икона. Имаме също иконата на Свети Архангел Михаил, на Свети Архангел Гавриил, на Свети Иван Рилски чудотворец, закрилника, патрона на всички българи по земята, нали, които се осланят на неговата благодат и застъпничество пред Бога. Храмът Свети Великомъченик Георги Победоносец е най-посещаваният в Дупница. Още от времето на неговото изграждане миряните имат традиция да оставят ценни дарове. Сред тях е уникалната икона, изобразяваща величието на Божията майка, дарена през 1890 година. И днес храмът е най-разтърсващото място, където хората намират утеха и подкрепа за своята вяра.